От 25 до 27 август в Босилеград в помещението на Сдружение Глас ще се проведе втората част от проекта Гласът на младите. Инициативата е подкрепена от Министерството на външните работи на Република България, консулство в град Ниш, по линия на участието на България в Международното сътрудничество за развитие. Проектът Гласът на младите се изпълнява от Сдружение Глас Босилеград и Организация за научно-практическо развитие на студентите в София. За 25-ти е запланувана регистрация на участниците на семинара и техно настаняване в Босилеград. В събота с начало 10 часа ще се проведат панел дискусии на темите Роля на младите хора в местната власт, неправителствените организации като инструмент за реализиране на младежки и граждански политики и младите в дигиталния свят и младежта. За в неделя от 10 часа е насрочена дискусия на тема Възможности за младежка мобилност в Европа, както и официално закриване и връчване на сертификати на участниците от доцент Едвин Сугарев, генерален консул на Република България в Ниш и Николай Колев, консул в Генералното консулство на Република България в Ниш. Семинара ангажира млади хора с теми като постигане на сътрудничество между младежите и отговорните за вземането на решения в областта на младежките политики, подкрепа на европейското сътрудничество в младежката област и насърчване на европейското самосъзнание сред младежите, изграждане на по-позитивни нагласи на младите хора за участие в демократичния живот. По време на мероприятието, младежите ще бъдат включени в неформални обучителни дейности, насърчващи тяхната активност и отговорност. Проектните дейности ще спомогнат за създаването на основни граждански и културни умения и компетенции при участниците. Темите – ролята на младите хора в местната власт, която ще бъде изнесена от господин Стефан Иванов, общински съветник към Столична община и заместник-председател на Комисията по младежта и спорта към Столична община – и неправителствените организации като инструмент за реализиране на младежки и граждански политики лектор Милорад Младенович, консултант в Едукационния център Лесковец, несъмнено ще провокират интерес на младежите. Също така, младежите ще имат възможността да се включат в уроци по родолюбие, ще отидат до село Извор и църквата Света Троица, паметника на апостола на свободата Васил Левски в Босилеград и най-старата църква в село Божица Свети Никола. В последния ден участниците ще получат сертификати, удостоверяващи придобитите ключови компетенции в рамките на тридневното събитие. На финала на обучението е предвидено и посещение на Власинското езеро.